Благодаря. Аз съм учителят Удон. Здравей, учителю! Санди Чикс. И аз се занимавам с карате. Санди. Господин Удон не се интересува от новаците като теб. Има време само за крале като мен. О, братче. Моля, покажете ми вашите хватки, учителю Спонж Боб. Чу ли това, Санди? Той ме нарече учителю. Доведи най-добрите си бойци, ще ги пожаля. Спонж Боб, с твоето карате няма да се справи с тези дангалаци. Иха! Гледай се очи! Да, затова аз съм кралят. Следващият... Карате остров има нещо гнило в Аламо. Отлично! Ти наистина си кралят на каратето. Неповторим съм. Трябва да се подготвиш за коронация.